Дали директен обстрел ще има? Точно така. И 1-1. Специалитетът на Христо Янев. Христо Янев изравнява резултати. Сакалиев чакаше на втора линия. Топка за Данчо Тодоров. Шут! Евгений Хмарук. Да видим какво ще произлезе от тази акция на червените. Шут на Хидюет! Невероятен гол! Мурат Хидюет! Гол-близнак на този от преди 2 дни. От движение, от въздуха, Мурат Хидюет доказва защо е тук в Борисовата градина. Евгений Йорданов към Тиаго Силва, той е в центъра на терена. Пас към Хидюет. Ще последва ли шут? Да. И гол! Какъв куриозен гол! По-скоро на сметката на Игор Голубович. Истинско чудо става с тези далечни шутове на Мурат Хидюет. Както се казва, просто няма празно. 79-та минута от двобоя. Резултатът вече е 3-1 с втори гол на Мурат Хидюет.